един тест за 30 дни. Няма да е лесно, но ако положите усилие, изцяло ще промени живота ви за по-добро. През 17 век сър Айзак Нютон, английският математик и натурфилософ, ни е дал естествените закони на физиката, които са еднакво приложими за хората, както и за движенията на телата във Вселената. И един от тези закони гласи: за всяко действие съществува равно противодействие. Казано по прост начин, както се отнася за вас и мен, означава, че не можем да постигнем нищо без да платим цената. Резултатите от 30-дневния експеримент ще бъдат в права пропорционалност на усилията, които сте вложили. За да бъдете лекар, трябва да платите цената с дълги години образование. За да бъдете успешни в продажбите, и помнете, че всеки от нас успява в живота до толкова, доколкото има способност да продава на семейството идеите си, да продава предимствата на добрия и честен живот на децата си и, разбира се, самата професия на продаване. Но за да успеем да продадем начина си на добър живот, трябва да сме готови да платим цената. Каква е цената? Всъщност е няколко неща. Първо, цената е емоционално и интелектуално да разберем, че буквално се превръщаме в това, което мислим, и че трябва да контролираме мислите си, ако желаем да имаме контрол над живота си. Напълно да разбираме, че колкото посеем, толкова ще поженем. Второ, да премахнем оковите на съзнанието си и да му позволим да се извиси до степента на божествено предназначение. Осъзнайте, че границите ви са наложени от вас самите и възможностите днес са огромни, отвъд вярата. Трябва да се извисите над тесноградата с прихавост и предразсъдъци. И трето, да използвате целия си кураж да се накарате да мислите позитивно за проблема си, да определите ясна и категорична цел за себе си и да позволите на невероятния си ум да мисли за тази цел от всички възможни ъгли, да оставите въображението си да действа свободно над много вероятни решения. Да откажете да повярвате, че има достатъчно силни възможности, които да предотвратят постигането на целта. Да действате веднага и решително, когато курсът ви е ясен, и постоянно да сте наясно с факта, че в този момент стоите насред собствения си акър от диаманти, както го е нарекал Ръсъл Конуел. Като четвърто, пестете най-малко по 10% от всичко, което изкарвате. Също помнете, че каквато и да е сегашната ви работа, има страхотни възможности, ако сте склонни да платите цената. Нека припомним важните точки на цената, която всеки от нас трябва да плати, за да има невероятен живот. Той, разбира се, си струва всяка цена. Първо, мисъл. Ще се превърнеш в това, което мислиш. Второ, въображение. Помни думата въображение и позволи на съзнанието ти да се извиси. Трето, кураж. Концентрирай се върху целта си всеки ден. Четвърто, спестяване. 10% от това, което печелиш. Пето, действие. Идеите са безполезни, ако не действаме според тях. Сега ще очертая 30-дневния тест, който искам да направите, като имате предвид, че няма какво да загубите, ако направите теста, но може да спечелите всичко. Две неща могат да бъдат казани за всеки човек. Първо, всеки от нас иска нещо. И второ, всеки от нас се страхува от нещо. През следващите 30 дни следвайте тези стъпки, докато постигнете целта си. Искам да напишете на един лист какво желаете най-много. Може да искате да удвоите печалбите си или да направите определена сума пари. Може да искате красив дом, успех в работата, определена житейска позиция, хармония в семейството. Всеки от нас желае нещо. Напишете на един лист точно какво желаете. Опишете само една цел и ясно я дефинирайте. Не е нужно да го показвате на когото и да било, даже е най-добре да не го показвате на никого. Носете картончето с вас, така че да може да го гледате по няколко пъти на ден. Мислете за целите си по весел, отпускащ и позитивен начин всяка сутрин, когато станете, и веднага ще има към какво да се стремите. Причина да ставате от леглото сутрин, смисъл на живота ви. Поглеждайте картончето всеки ден и преди да си легнете. Докато го гледате, помнете, че ще стане това, за което мислите, и тъй като мислите за целта си, ще осъзнаете колко скоро ще я постигнете. Всъщност, тя е ваша в момента, в който я напишете и започнете да мислите за нея. Вижте изобилието около вас, което наблюдавате всеки ден на път за работа. Имате право на това изобилие, колкото всяко друго същество. То е ваше, ако го поискате. Сега стигаме до трудната част. Трудна, защото обяснява създаването най-вероятно на чисто нов навик. Новите навици не се формират лесно, но веднъж изградени ще ви преследват до края на живота ви. Спрете да мислите от какво ви е страх. Всеки път, щом неприятна или негативна мисъл ви дойде на ум, заменете я с мисловната картина на позитивна и заслужаваща си цел. Ще има моменти, когато ще искате да се откажете. По-лесно е за човек да мисли негативно, отколкото позитивно. Затова само
5% успяват. Започнете да мислите за себе си като част от тази група. За 30 дни трябва да поемете контрол над съзнанието си. То ще мисли само за това, което му позволите. През всички от 30-те дни на този тест правете повече, отколкото трябва. Като допълнение на веселата позитивна перспектива, давайте повече от себе си, отколкото до сега. Правете това, знаейки, че това, което получавате в живота, ще бъде в права пропорционалност на това, което сте дали. От момента, в който си поставите цел и я задействате, вие вече сте се превърнали в успешна личност. Вече се намирате в рядката и успешна категория хора, които знаете къде са тръгнали. От всеки 100 човека, вие принадлежите на първите 5. Не се безпокойте прекалено много как ще постигнете целта си. Оставете това изцяло на сила по-висше от вас. Отговорите ще дойдат по своя воля в правилното време. Това, което трябва да знаете, е къде отивате. Запомнете тези думи от притчата на планината и ги помнете добре. Дръжте ги близо до себе си по време на месечния тест. Питай и ще ти бъде дадено. Търси и ще намериш. Почукай и ще ти отворят. Защото всеки, който пита, получава. И който търси, намира. И който чука, му отварят. Толкова е невероятно и просто. Ако сте консултант, раздайте се както никога преди. Но не с трескав маниер, а със спокойна и весела сигурност, че добре отделеното време ще ви донесе изобилието, което искате и заслужавате. Независимо от работата си, вършете я както никога преди по време на 30-те дни. И ако сте се фокусирали върху целта си всеки ден, ще се възхитите и очудите на новия живот, който ще сте намерили. Доротея Бранде, изтъкнатата редакторка и писателка, открила това за себе си и го описва в книгата "Събуди се и живей". Цялата й философия е сведена до думите: действай така, сякаш е невъзможно да се провалиш. Тя е направила собствен тест с искреност и вяра и целият й живот бил променен от изумителен успех. Сега вие направете своя тест за 30 пълни дни. Не започвайте, докато не сте твърдо решени да издържите до край. Проявете упорство и демонстрирайте вяра. Упоритостта е просто друга дума на вяра. Ако нямате вяра, никога не бихте устояли. Ако се провалите през първите 30 дни, като с това имам предвид да бъдете затрупани от негативни мисли, трябва да започнете наново в продължение на още 30 дни. Постепенно новият ви навик ще се формира, докато видите себе си като член на онова прекрасно малцинство, за което почти нищо не е невъзможно. И не забравяйте картончето си. На едната му страна напишете целта си, каквато и да е тя. На другата страна запишете думите от притчата: питай и ще ти бъде дадено. Търси и ще намериш. Почукай и ще ти бъде отворено. Защото всеки, който пита, получава. Нищо велико не е постигнато без вдъхновение. Направете така, че през първите 30 дни вашият собствен импулс да е на върха. Преди всичко, не се тревожете. Тревогата носи страх, а страхът осакатява и парализира. Единственото нещо, което може да ви накара да се тревожите по време на теста, е, че се опитвате да постигнете всичко сами. Знайте, че това, което трябва да сторите, е да държите целта пред вас. Всичко останало ще се реши от само себе си. Помнете също да бъдете спокойни и ведри. Не позволявайте на дребни неща да ви ядосат и отклонят от пътя. След като изпълняването на този тест е трудно, някои ще кажат: защо въобще го правя? Ами, погледнете алтернативата. Никой не иска да се провали. Никой всъщност не желае да бъде посредствен. На никой не му се живее постоянно страх, безпокойство и безсилие. Следователно, помнете, че каквото посеете, това ще поженете. Ако сеете негативни мисли, животът ви ще се изпълни с негативни неща. Ако сеете позитивни мисли, животът ви ще бъде весел, успешен и позитивен. Постепенно ще има тенденция да забравяте това, което сте научили току-що. Пускайте си този запис често. Напомняйте си какво трябва да направите, за да формирате този нов навик. Събирайте цялото си семейство в равни интервали и слушайте това, което е казано тук. Повечето хора ще ви кажат, че искат да правят пари, без да се съобразяват с закона. Единствените хора, които правят пари, работят в монетен двор. Останалите от нас изкарват пари. Това е причината някои хора, които търсят нещо в замяна на нищо, да се провалят в живота. Единственият начин да се печелят пари е като дадеш на хората услуги и продукти, от които имат нужда и които са полезни. Обменяме времето и продукта или услугата си с парите на другия човек. Следователно, законът гласи финансовата ни полза да е правопропорционална на обслужването ни. Нашият успех не е резултат от печеленето на пари. Печеленето на пари е резултат от успеха и успеха е пропорционален на обслужването ни.
Повечето хора виждат този закон наобратно. Те си мислят, че си успешен, ако печелиш много пари. Истината е, че можеш да печелиш пари единствено, ако си успешен. Това е като историята с човека, който седял срещу печката и си говорил: дай ми топлина и след това ще сложа дърво. Колко мъже и жени познавате със същото отношение към живота? Има милиони такива. Трябва да сложим горивото преди да очакваме топлина. По същия начин трябва да служим на хората преди да очакваме пари. Не се ангажирайте с парите. Служете на хората. Изграждайте, работете, мечтайте, създавайте. Направете това и ще видите, че няма граница за просперитета и изобилието, което ще дойде при вас. Просперитетът се основава на взаимен обмен. Всеки човек, който допринася за просперитета, трябва да просперира. Понякога наградата няма да идва директно от онези, които обслужвате, но трябва да дойде при вас от някъде, защото това е законът. За всяко действие съществува равно противодействие. Докато трае 30-дневният тест, успехът ви винаги ще бъде измерван от количеството и качеството на обслужване, което отдавате, и парите са критерий и мерило за това обслужване. Никой не може да стане богат, ако не обогати първо другите. Няма изключение на това правило. Някога да сте се замислили за този критерий? Интересен е. Веднъж разбрал изцяло този закон, мислещият човек може да предскаже съдбата си. Ако иска повече, трябва да служи повече на тези, от които получава възнаграждението си. Ако иска по-малко, трябва просто да намали това, което дава. Това е цената, която трябва да платите за това, което искате. Ако вярвате, че може да се обогатите, като заблуждавате околните, ще свършите, заблуждавайки единствено себе си. Може да отнеме известно време, но със сигурността, с която дишате, това, което сте дали, ще се върне при вас. Не правете грешката да смятате, че може да предотвратите това. Невъзможно е. Може да избягам от човешките закони за кратко, но има по-велики закони, които не могат да бъдат сломени. Един известен лекар наскоро описа 6 стъпки, които ще ви помогнат да осъзнаете успеха. Ето ги. Първо, поставете си ясна цел. Второ, престанете да критикувате себе си. Трето, спрете да мислите за всички причини да не можете да бъдете успешни и вместо това мислете за причините, поради които можете. Четвърто, проследете отношението си назад до детството и открийте къде първо сте придобили идеята, че не може да сте успешни, ако това е начинът, по който разсъждавате. Пето, променете представата си за себе си, като напишете описание на човека, който искате да бъдете. Шесто, действайте в ролята на успешна личност, в която сте решили да се превърнете. Лекарят, написал тези думи, е известният психиатър от Западния бряг, доктор Дейвид Харолд Финк. Правете това, което експерти още от зората на историята са ви казвали да направите. Платете цената, като станете човека, който искате да бъдете. Съвсем не е толкова трудно, колкото да живеете безуспешно. Направете този 30-дневен тест, след което го повторете. След което го повторете отново. Всеки път той ще става по-голяма част от вас, докато се почудите как сте живели по другия начин досега. Живейте по този нов начин и портите на изобилието ще се отворят и ще излеят повече богатства, отколкото някога сте мечтали. Пари? Да, много пари. Но по-важното, ще притежавате спокойствие. Ще сте част от прекрасното малцинство, което води спокоен, весел, успешен живот. Започнете днес. Нямате какво да губите, но имате целия си живот да спечелите. Това е Ерл Найтингейл. Благодаря ви.